Здравейте, това е епизод 3 от нашето оцеляване. Нека ловът да започне. С Водка Тоник, с Needed League и с Кайтазов. Нека да си вземем айтемите. Така, аз ще леза първи и ще разгледам какво има тук. Вие стойте след мен. Утне. Давай. Давайте. Опа. Има крипър. Убийте го. Те се събраха пак да имат искам. И той убие го. Да, Сега на къде? следвайте ме. Нещо има. Да. Скелеч. Убийте Видите го? скелета. Така. Та има още един. Айде му избягаме. Оп! Та има някакво село. Видях някакво село там. Аз все още не го виждам. Ето го. Къде? Аз го виждам. Аз виждам скелети. Къде? Аз все още не Да, го виждам. посветна нещо от далечината. Кана още няма. Все още... да, видях го. Добре, тук станаха много. Той се заедно, за да може. Добре, аз стигам към селото, някой да му прикрия. Аз. Добре. Ние ще удържаме позициите назад. Зомбитите много те желаят. Давай, Стиляне. Давай. Тук има крипър. Бързо. Смени. Идвам. Къде бе? Умря ли? Смени, давай. Моля, той изчезна. Къде е крипъра бе? Беше във водата. Може и да е гръмнал. Може. Преследват ме, но ние му обръщаме внимание. Давай, да пазим тук, да могат да оберат храната от селото. Да, оберете и вие, бе. Преди това е важно На да... някой трябва да пази. Дали Да. селото е пусто. Може и в къщите да има някой. Проверете в Съмнявам къщите. се. Аз ще проверя, обаче се съмнявам. Няма някой. Да се обирам всичко като някакъв крадец. Тук има някакви книги, Каква къща? Опа. ще ги взема. Празно е. Така, всичко ли обрахте? Все още. Добре, аз ще ти помогна. Аз взимам разни неща. Това е? Сидовете, който има сидове, после да ми ги даде, защото ще ми трябват за... Когато отидем в нашата къща, когато се върнем там, ще ни трябват за да... Аз не го видях това за селото. Какво е това? Да бе, аз това чуях тук що. Това е, Вижда на огромна постройка. това е нещо изоставено. Там има... Има Някакви някакви табели. табели. Да. Има и крипъри. Оставена военна ба... Експлодира. Нещо Какво е много това? такова. Чакай. И то паяк. Пазим. Спайдермен. Добре, чакайте. Доставена военна база. Отгоре. Запечатана за вечни времена. Някой има ли кирка да го разбием това? Да бе. Аз нямам. Давай, влизай. Копиш. В честа няма нищо. Тази база има скрити честове, в тях има храна и амуниции. Горе. Военна база Колида, 1965-та. Добре, тук има Добре, 6. тук. Имаше Значи- само тухове и стрели, които да. Тук има легла, обаче вътре... Зомбите. Да, може би трябваше да затворим. Тук има някакви легла, обаче те са запечатани с... Някой с кирка да дойде. Аз къде си? Тук намерих още един чест. Ето. Предполагам, че повече честове са празни, все пак ако е имало някой тук, и Къде? ако е останал до последно, ще му е трябвало нещо. Не Добре. храна или нещо. Аз намерих един чест, обаче е празен. Добре, тук май няма нищо. Няма Намерих нищо. още един чест. Намерих малко храна и блок Нищо. пайран. Скачвам Тук се на нищо. Мен долу. има... Опа, си. чест. И то 3. Копиш тук, сектор 3. Добре, аз предлагам да се махаме от тук, защото може да излезат още зомбита. Още блок Да. пайран. Добре, къде сега си? слезам надолу. Ето. А, Айде, идвай. беше не тук. Оттам. Виж, оттам е изхода. Да, бе, видях. Ето. А сега тук има как- чест. Предлагам да се връщаме към другата къща.
Да, първо. За зомби, бе. Еми, сигурно от селото. Да. Опа, още не. Някой да го чупи това. Някой скирка. Добре, а сега трябва да се връщаме обратно към старата къща според мен. Защото тук няма да е много безопасно да оставаме тук за постоянно. Така. Да. Вече става Ние ден. вече, да, плюс това ние вече си намерихме храна и амуниции. Йоу. Мисля, че през деня ще е добре да си поделим инструменти и храна поравно. Да. И всеки ден, Добре, нека да се връщаме. всеки ден да разполагаме с различни ресурси. Да. Нека да се връщаме, айде. И тогава ония с цялото си нахалство му откъсна кръка и след това го погълна цял. Ставаш ли? Добре. Минаха 2 часа откакто избягахме от селото и от гората и мисля, че вече сме доста близо до нашата къща. Устроихме си лагер за през нощта. Предполагам, че вече не знам, към зазоряване, може би. Предполагам да потегляме към Нека. къщата, за да не губим време. Мисля, че Да. на тук е пътя. Изгасям огъня. Изчакай на, защото трябва да те пазим. Аз съм нинджа. Макар, че имам леки забележки, като например там където се намира луната ми се струва, че още е ранна нощ. Може би. И все пак. Трябва да имаме време. Пазете режисьора. Оп, аз видях къщата. Да, и аз се видях. Така, значи сме били доста близо. Това е добре. Хей, чакайте де, не съм пинкет. Добре, по-бързо. Аз съм точно за теб. Вече виждаме целта. Отряд Алфа. Уби го този тъпак. Внимайте с крипъра. Къде Добре. беше хода? Ето го. Така, хайде. Влизаме. Така. Ама да си оставим работите в честовете. Нека да ги оставим в часовете. На тавана, нали? Да. Всичко, което открихме. Аз ще го оставя в този чест. Аз горе. Да. Само нужното ще го взема. Да. Добре. В мен имам 2 врати, може и да ни потрябват. Ги остава. Водка Тоник спомена, че ще ни трябват сид. Аз имам. Да, но... Те ще ни потрябват в следващия епизод. И ги запазим. Да, това така се правише. Добре, така. Така. Готово, много храна. Имаме. Така, сега... Това беше краят на 3-ти епизод. А в 4-ти епизод очаквайте да видите как търсим скъпоценни камъни. Like and subscribe.